Създадохте криза, имитирате решения. Има опасност да създадете нова криза. И изобщо цялото управление на ГЕРБ е управление на кризи, които сами създавате поради безхаберие, некомпетентност и корупция. Рисковете, уважаеми българи, не са в природата, не са в преносната мрежа. Правителството на Борисов вече е риск за България. До сега беше вредно, но вече е потенциално опасно и е риск за България. Вие днеска как ни ви дойде на ум, че има бедствие в Перник и да кажете? Ние обявяваме война на бедствието, а не на правителството. Няма преклузивен срок в Конституцията. Няма давност. Може да поискате вот на доверие и по-късно. Вие искате пир по време на чума. Провалът на правителството на ГЕРБ в областта на околната среда и водите, и не само, а в цялостната политика е факт. И това е закономерният резултат от 10-годишно некадърно управление. Днес ГЕРБ яростно защитава тезата, че в областта на околната среда и водите са постигнати такива големи успехи и само опозицията не може да ги види и да ги оцени. Въпреки внесените близо 40 страници с мотиви от парламентарната група на БСП с искане на вот на недоверие на правителството, повече от ясно е, че зад всички тях стои основно намерението за черпене на политически дивиденти и плах опит за дестабилизиране на обществената ситуация в страната.